Без какво не излизате от вкъщи? Моливзъци и червил. Без мокри кърпички и сухи кърпички. А пари, те не ви трябват пари, документи, ключове. И това. Вие не заключвате у вас. Колеги, давайте тук два снакса за дамите. Айде сега отворете единия. Това е най-вкусния с кетчуп. Заповядайте един мистер стик с картофен снакс от нас. Айде отваряйте сега да пробваме всички заедно. Групово, дружно. Я да видим. Да, искам. Да, тук цял ден ме черпят хората. Какво да правя? Но е хубаво. Без мами. Да. Колко го оценявате от 1 до 10? 10. Пари, червил, телефона. На тебе пари не ти трябва, ти на тебе, нали? Ти си най-практичната. Добре, ето ви един мистер стикс от нас. Колеги, дайте още един. Ето, заповядайте. Много ви благодаря. Опитвали ли сте преди мистер стикс? Да, аз съм хап. Кой ти е любимия вкус? Ами този по принцип с сирене. Телепатия. Без бира. Без бира. Заповядайте, печелите си подаръче картофен снакс от нас. Биричката супер. За биричката супер. Телефона. Ключове пари, не ти трябват пари. Защото плащаш телефона, нали? Да. Добре, печелиш си мистер стикс. Чао! Чао. Хубав ден, всичко добро. Без какво не излизаш от вкъщи? Напиши ни в коментарите.